монтаж на камина с водна риза. Тук имам помпа, манометър и различни обезопасителни клапани. Ела тук по-близко да покажем. Ела тук, отзад. Ела тук, ела. Отзаде камината има топла вода, която идва в този левия и студената, която се връща в долния. Тук трябва да завия тази част, която тук що запоих. Това е медна тръба, която я запоявам с калай. И така, тук слагам манометър, клапан, който отваря на 90 градуса и на 3 бара, но 3 бара няма да се ползват, защото каминът е на бар и половина. За тази цел имам този, който изглежда почти по същия начин, но отваря на бар и половина. Завит. Не е тук, той ще е тук завит. Манометъра ще е завит. Така тук. Манотермометър, защото по-ми хареса, комбиниран с две в едно, въпреки че камината има, но ако се развали нещо, за всеки случай. Трябва да ги оплътна с... тук така ще стои той. И до него този клапан. И обезвъздушител. Запояваме тръбите с тази горелчица. Тук от едната страна гориме. А от другата подаваме припоя. Малко по-бавно става, защото като парчето е голямо и поглъща, много добре му предава топлината на другите и нещо по-бавно става достигането на температура за топене на припоя. И как го засмуква припоя, като се нагрее капилярно. Запоихме вече частта, която е на топлата вода. Тук отдолу в земята, спойки. Това е термоманометъра и клапана на бар и половина и обезвъздушителя. На най-високата точка тук, защото като се натрупа въздух, не искаме да има въздух в системата и въздуха, ако влезе от някъде, ще се движи и ще стигне на тази точка, защото после има надолнище, което ще му пречи да отиде надолу, освен ако мехурчетата не са много малки. И така. А този клапан на температура, за отваряне на температурата, т.е. като температурата се превиши, изпуска от тук. Аз като го въртна тази вратка така, то се отваря се и в този момент той изпуска. Това е тестово. Също прави и този. Тези двата ми трябва, защото системата ми е затворена. Тоест, ако водата кипне, се повишава налягането вътре и затова ако системата беше отворена, може би нямаше да има нужда от тези неща, от тези два клапана, но всяка система си има различни преимущества и недостатъците. Тук сме избрали тази. Запоих и тръбата, която обединява двата изпускателни клапана при прегряване. Долу към това, което ми излиза от тук, извън къщата, извън банята, съм го направил даже и за бойлера има. И тук съм добавил едно фитингче половин цол. Ако реша да източа водната риза, да не трябва да пускам маркуч вкъщи, а да го вържа с една мека връзка и да се източи. Този плочка отзаде ползвам да не изгора гипсокартона отзаде от горелчицата, защото много топло става. Сега разглобих помпата, тази Grundfos Alpha 2L. Доста скъпичка, но е доста хубава марка, здрава. Защото тук на инструкцията помпата не може да сложиш както си искаш така вертикално, нали така или така с глата надолу, трябва хоризонтално. Ето вижте как изглежда, колко е малка импелера, това, което изхвърля водата, а това металното корпуса какъв е. И трябва да просто да въртна главата надолу, за да застане както е по описанието. Защото ще монтирам хоризонтално, тук отстрани де факто. Запоих и частта, която е с помпата. Но сетих, че може би ще е по-добре, ако това за изпускане
го бях сложил и тук долу. А най-добре, ако бях направил системата така, че да е под наклон цялата и да може да се източва от една точка, но не съм го направил. И сега тук ще навържем с кълчища всички тези холендера, крана и филтъра за твърди частици. Този път го мажа с тази паста, някаква паста верде, някаква мазнина е такава, като не знам какво. Може да ги запазва, да не изгният. Не, че ще изгният много, не знам. Ако имате мнение, кажете. И ето последната навивка, която е тук от холендера, където остана малката фиричка. Тя е най-тегава. Тук сложих и тефлонова лента, защото на някой, като не и тази груба холендрова, не е много красиво, но иначе като тръгнеш да го навиваш е много тясно и набира кълчищата. Въпреки че са правилно навити. И тук на другите пък няма никакъв проблем. Не знам, явно различните части са с различни толеранси и по различен начин трябва да стават нещата. Стегнахме вече всички холендери и така нататък. И тук има един холендер, и тук два. Значи има кран, филтър за твърди частици. Ако нещо тръгне да циркулира, се отлющи някакъв буклук от мръждичка или кой знае какво, да се спре и тук. Тук има една цедка, която е завита син ключ. От тук минава водата и продължава така. После холендер от двете страни на помпата, ако се развали, се развива гайката на холендер и помпата се изважда. И пак кран. Двата крана, за да може да са или да се почисти филтър, или да смени помпата, без да трябва да се източва системата. Сега, обаче, тъй като има кранове тук, които са опасни, ако някой дойде така, докато работи, който да дойде така и го въртне крана и така, или друга и няма значение, може да гръмне това, защото няма да има циркулация на вода, което е принципно опасно. И затова съм виждал и съм чувал и съм чел, че някои правят така. Идват и така помахат вратките на кранчетата. Да, обаче трябва гачен ключ, защото така с едната ръка си държа телефон. Да снимам с другата. Върта с каквото ми беше попаднало. Тя раздвижни клещи, така. И вече е в пъти по-безопасно, защото няма кой да въртне кранчето. То е напуснато. Ето, беше напуснато и го развихме. Така и с другата. Ето, тествам за замръзване. Фрост на английски замръзване. Където пише он, ми е пуснал релето и съм заврял сензора в един замръзнал грах или там какво да е. Ето го на минус 11 градуса. Има два сензора, съм сложил за всеки случай. И сега като се качи, така като го пипна, ще се изгаси. Като стане на 4 градуса и половина или нещо е такова, трябва да се изгаси, ще изпише оф и ще цъкне релето. Ето, цък и се изгаси. И това трябва да се случва на камината. Ето, пуска се от 4, като стане под 5 на 4 и се пуска. Така го махам. И трябва да се изгаси. Трябва го пипна с ръка, иначе няма да се сгрее толкова бързо. Сензор, ето и се гаси. Какво държи тук? А това е разпределителната кутийка вече за циркулационната помпа. Тук идва 220 волта. Това е за контролерчето отгоре. Това, тази плата, която ще закача на стената отзаде. Това е за релето, де факто, от контролерчето за пускане и спиране на помпата, когато стане съответните градуси 60, 50, не знам ще колко става.
А това е копче, така влиза вътре, прекъсвач. За лятото да мога да си изгаса цялата подаване към помпата, понеже съм го направил да е вързано и за соларен колектор и някакви други такива работи, но то може би лятото няма да му се спира тока, но това ще се спира. И затова имам копче, което е скрито вътре в кутийката, за да не може някой да се изкуши, да го натисне и всичко да спре. Ето, вързах и кутийката, и в таблото, прекъсвача. И тук показва, че в момента е 7 градуса. Само остава да закача кутийката на стената. В момента нямам дювели за гипсокартон. Всъщност и двете кутийки. Пуснахме да пълниме вече системата за радиаторите. Ето тук по-малко с градинския маркуч, с умекотена вода. И да видим сега какво ще се случи. Много ми е интересно. Трябва да премахнем въздуха, да обезвъздушим всичко. Ей тук като развия тапичката и се чува как излиза въздух. Сега ще покажа на друг радиатор. Ще го завия пак. Духа, усеща как подухва въздух. Навсякъде свират тези автоматични обезвъздушители. Ето вече на този радиатор водата стигна до тук явно, след като излиза. Аз му го развих, за да ви покажа. Ето го автоматичния обезвъздушител. Чувате как хубаво систи и просто чакаме да излезе въздуха. Нивото вече се качи доста високо. На почти всички радиатори на сей такова ниво вече има вода. Това е клапана за висока температура, като отворя е така лекичко. Чуйте как се чува. Ето качихме налягането до 1 бар. Сега остава да обезвъздушиме и радиаторите, да видим дали по тях има вода. Въздух всъщност. И това е най-високия радиатор. И ето като отвъртаме, от него излиза много въздух. Трябва да излезе въздуха. От другите излизаше само вода, нямаше въздух. Тук малко вода и въздух. Това е, защото този радиатор е по-висок от другите с 23 санта. И затова при него се е събрал въздуха. Ето, тук имам теч, който трябва да се оправи. Източвам през тази тръбичка част от инсталацията, за да оправим течовете. Ето в горния край на водната риза, вижте каква хубава ръждичка излиза от нея. Пълнихме го, излезе теч и сега го поправяме с новия възел, ето тук долу. Направен, обаче е очудващо колко много ръжда има вътре. Ето всичко е перфектно с нови части, съвършени спойки. Ето вече го сглобихме и тествахме и не тече и остава да го допълниме системата. Пълним вече инсталацията, надявам се финално през тази автоматична допълваща група, който е де-факто един редуцир винтил с обратен клапан и кран. И тук за спиране, тук се регулира налягането. Все още не съм разбрал напълно колко трябва да е, но се чува как пълни. А отгоре тук се чува как издиша обезвъздушителя. Ето пуснах помпата на студено, за да изкараме напълно въздуха, без да съм и пускал тук режимите.
И да ги гледам, това е някакъв пропорционален най-слаб. Обаче налягането падна малко. Падна беше, като и червената стрелка. И почнаха да фъскат, да излиза въздух. Ето първото запалване, което сгорелчица. Защото е по-лесно. Сигурно не е наредено правилно, но за първи път палиме печка, така че ни е простено да не знаем. Ето на 50 градуса се изгаси, току-що работеше. Няма малка разлика между тук показва 70. А ти къде е настрой тази клас? Вкъщи, да. Вкъщи съм я програмирал. Обаче тук отвънка съм да те показва по-различна температура. Трябва да откоригирам числата. Ето помпата се пусна и веднага почнаха да падат градусите рязко. 57, 6, ето. Тук светка, не знам дали това е кривата правилната, но все още разучавам. Ето и как бързо, като се пуска и намаля температурата. Това фактор работи съвсем малко. Изгаси се. Значи не знам на кой манометър и термометър да вярвам. Този показва 70 градуса, 1.1 бара. Задният показва 1 бар и малко и 57 градуса някъде. Този показва 54. Нещо не го виждаме. Нещо 54. Много не се вижда дисплея. И не знам на кой е най-точен, за да нагласа термостатчето отзад. Като помпата си пуска. Всичките радиатори греят. Ето като огън изгасна и налягането в системата спадна на под половин бар. Най-вероятно не съм си нагласил достатъчно добре разширителния съд. Доста е високо и трудно му се гледа налягането. И друг проблем е, че и този клапан, вътре има едно бяло нещо, което стърчи като термосонда и като се пусне помпата и почва да трака, защото потока го бие. Така че най-вероятно и това трябва да се мръдне в страни, може би, за да не го бие потока, да не го щупи този патрон с алкохол или с какво е.